До мен е Светослав Митков, който е в бизнеса с бижутата. И сега ще му задавам въпрос. Много ми е интересно как се чувства един мъж в този красив бизнес. Как се чувствам? Чувствам се в свои води със сигурност, защото първото, което аз съм израснал в това нещо и смятам и смело мога да кажа, че това е наистина моят бизнес и с много любов и постоянство го правя. Според вас един лидер ражда ли се такъв или това са качества, които ние придобиваме с годините? Мисля, че се придобиват, защото да се раждаш с това нещо може би е малко смело, но със сигурност с времето и с многото работа се придобиват. Казва, че едни от най-успешните хора в своята област, работна кариера, са знаели, че ще правят това нещо още от малки. При вас така ли се случи? Абсолютно точно така се случи, защото реално аз от 13 годишна възраст вече стъпих в сферата и натрупах толкова много опит и знания, за които на някои хора им трябва повече време, но аз всъщност на млада възраст вече започнах да градя сериозно. Това ми помогна много. И може би банален въпрос, но какви качества трябва да един лидер? Много да се обича първо работата, да се харесва това, което се прави и много постоянство. Понякога идват много тежки моменти, но ако човек е упорит и следва това, което е зададено, нещата могат да се случат със сигурност. Благодаря ви много. Аз също.